Привет на всички, които се интересуват от здравето си, от здравни въпроси, здравни проблеми. Аз съм доктор Велев и смятам да започна едни малки лекции по 6-7 минути за здраве и втори клон на лекции за гениални българи, за да можем да вдигнем националното си самочувствие. Нашата страна е една от най-богатите на лечебни растения. Над 3800 са видовете, които имаме, като вече наближават 1000 лечебни растения, които са проучени, от които се правят продукти. Аз съм един от тези, който се е занимавал вече над 30 години със създаването на продукти от лечебни растения, типични за нашата земя. Първата ни среща ще бъде по повод целината. Едно растение, което се среща по нашите земи, по долината на река Струма. Това са диворастяща ценина по бреговете на морето ни, край Дунава, но имаме и сериозни успехи в култивирането на ценината, като най-добре представящ се район в нашата страна при отглеждане на целина е край Пловдивско, селата Калековец и Стряма. Там добивите на декар са доста високи, между 2,5 и 5 тона. Добър чернозем, напоителни системи, защото целината иска и много вода, както и слънце, разбира се. Така че следващата ни среща ще бъде по-детайлна за лечебните и профилактичните ефекти от приема консумирането на целина. Втория клон на лекции на наши срещи ще бъде по повод, както казах, на нашите гениални българи. Има една много хубава книга от Венелин Митев е автора за гениалните прогонени българи и най-вероятно ще започнем с великия бас на 20 век Борис Христов. Не пропускайте, ще бъде интересно. До скоро!